Днес сме 18 април. Ето го кошерът, на който миналата седмица уикенда взех две рамки, една за разпечатано, една за запечатано пило. Добавих една рамка с мед и направих отводка от него. Поставил съм му магазин, който магазин беше с 5 изградени по-стари рамки и 5 съответно, които са за градеж. Ето показвам какво се случва в момента с рамките. Тази е от изградените. Може да се види как блещука вече има принос на нектар. Другите са започнали да се изграждат. Сега ще надникнем да ви покажа и вътре в плодникът какво се случва. Там, където съм взел вече рамки и съм ги добавил в отводка. Секунда, сега ще видим какво става вътре. Само ще надигна да погледнем. Ето какво се случва вътре на този, който... Ето тези белите рамки, реално са, които съм извадил старите. И се вижда какво е състоянието. Секунда, само сега да си подреда тези горе, които са. Понеже ги разместих като надигнах. Това е.